Камарония лампа. Пампа. Не нямам на мими кавата. Не, дупто. Да, Имаш фотоапарат, пък състои да снимаш. да. Те, дядо, къде ти е фотоапарат? Така ти путерата. Прибрал. Прибрал. Имаш голям късон. Те ли? Да. Аз съм забрала. Искам късон. Какво има в него? Искам да извадя цигарките. Ами няма ли да идеш първо? Да. Какво да? Дай сега, чуй. Криси, на кого ще правим торта? На дядо Пети. На дядо Пешо. На дядо Пети, бе. Пешо! На дядо Пети. Той не се ли казва Пешо? Да. На дядо Пешо. На дядо Песио. Добре. Я кажи, къде ходихме днеска? На кой доктор? На тича доктор. И какво ти гледа, чичо доктор? Са ми покажи едно балонче. Балончето вътре е в машината. Но балончето тук е басината. Да, и какво прави машината? Снимки на ученцата. Да. И тя като каза, ще снимам, и тоскът стана поза снимка. Усмихна се. Симата. И как се усмихва ли са? Мадама, той нали затваря очите? Аз затварям. Тук там има... После в една друга стая навкараха да познава картинки. Обаче те такива картинки, че на едното аз викам, то и аз не го знам какво е. Няма смисъл да го питате. Добре, че имаш самолет. И само по самолета. Верява. Да. Да. Бабо? Да. Бабо. Да. Ченцето се насълзило, бабо. О, Какво стана, бабо? Не знам. С тофи. Катастрофа ли стана? Да. Бум. Бум. Си направо си като куна, бе, бабо. Да. Бърз си, като вятъра.